Представи си, че ти си Google и някой те попита: кой е най-добрият зъболекар в младост? Защо избрах младост? Просто така ми дойде. И как би избрал кого да препоръчаш най-бързо? Ако кажеш по отзивите, съгласен съм. А сега нека да си споделя екрана и да видим какво се случва на живо. Така съм написал вече най-добрите зъболекари в младост. Това е за да може да не губим време. И както казах, това е на живо в момента. Да предположим, че търсим зъболекар за нас или да го препоръчаме за наш приятел. Всъщност това, което правим, може да се случи и за вашия бизнес, така както ние търсим в момента. Някой може да търси вашия бизнес и да видим какво се случва. Нека да скролнем надолу. Така сега, това са спонсорираните реклами. При кого бихме отишли? Значи този е 139, 4,8, 65, 4,4 звездички. Този 88 отзива 4,4 и вече този е 4,9 отзива. 4,9 звездички са 627 отзива. Така лично аз бих отишъл, значи при този не бих отишъл с тези 4,4 отзива и при този не бих отишъл. Този е с по-добри отзиви, но все пак с доста по-малко ревю, отколкото този, така че аз бих избрал този. Сега това е, както казах, това са спонсорираните реклами. Нека да скролнем по-надолу, да видим какво се случва. В Google Tripack това е всъщност, тук бизнесите се ранкват органично, без както горе са с платено, тук си плащаш за да се появиш, тук не си плащаш, тук се ранкваш органично на първа страница, защото това е на първа страница в Google и всъщност това е нашата цел на всеки бизнес да се появява на първа страница, защото много хора не отиват въобще на втора страница. И какво се случва? Тук имаме 12 отзива, 5 звездички, 12 отзива. 4,9 звездички, 78 отзива и вече това е същия бизнес, който всъщност се ранква и с платена реклама, който беше горе и който всъщност сега се ранква и органично в този Google Tripack, където е. Чакайте, че тук нещо натиснах без как да го затворя, това не знам. Така че аз бих избрал също пак този бизнес. И накрая искам да кажа, че търсачките награждават бизнесите с повече видимост, повече клиенти и повече печалби, тези, които събират последователно добри отзиви. Така че изгради доверие, докато другите още рекламират.